Спортист номер 3. Мартин Тодоров. Спортен клуб М6 Yamaha Racing Team. Наистина страхотна година за мен. Спечелих почти всички състезания от европейския и националния шампионат, в които участвах. Мисля, че се представихме на ниво целия отбор, така че сме доволни от сезона. Мартин Тодоров е многократен републикански и европейски шампион по мотокрос мъже. През 2019 година той се класира първи на кръгове от Европейския шампионат по мотокрос в Букурещ, Румъния и Крушевът, Сърбия, Троян и Самоков. Спечели сребро от кръг на шампионата в Кишинев, Молдова. Стана първи в кръгове от републиканския шампионат по мотокрос в Благоевград, Поморие, Айтос, Троян, Левски и Самоков. Спечели златото на международния турнир по мотокрос в град Трикала, Гърция. Не мога да избера едно състезание, в което нещата се подредиха добре, защото, както казах, спечелих почти всички състезания. Радвам се, че имах страхотни битки през сезона и доказах, че не се отказвам лесно и че продължавам да харесвам този спорт и да се опитвам да го развивам, освен като състезател и като треньор. Аз ще продължа през новия сезон да участвам в Европейския и националния шампионат като състезател и като треньор, плюс това с Дани ще участваме в световни европейски шампионати. Надявам се на европейския шампионат Yamaha Cup, така че да преследваме договор в по-сериозен отбор, който е на по-високо ниво. Надявам се, както се върнахме в Перник с новия отбор през пролета, да продължим една традиция, която имахме в края на 90-те години и да възобновим мотокроса в Перник, плюс това да започнем да провеждаме и национални състезания тук, точно на това място, на мотополигон Бучино.